Програмата на телевизия DCTV е 24 часова и се излъчва на територията на град Пловдив. Телевизията е обезпечена с необходимото за изпълнение на целите и модерно студио, което разполага с 3 снимачни площадки и най-съвременно техническо оборудване. Добър ден, уважаеми зрители! Вие сте с първите обедни новини на DCTV. Аз съм Янко Атанасов. В емисията по-важното от новините до този час на деня. Телевизия започнах да се занимавам преди 12 години, след като един семейен приятел дойде в къщи и аз тогава все още бях почти ученичка, т.е. завършвах 11 клас и започнахме с спортно предаване, което правихме двамата с него. Първата новина си я спомням много добре, защото предполагам, че няма да има човек, който да не си спомня. Тя е свързана с събитие, в което в Пловдив на посещение бяха дошли наследниците на Джон Атанасов и те трябваше да направят дарение в Пловдивския университет. Всичките бяха колегите си с микрофони, с камери, с диктофони, всеки записваше. Аз стоях отстрани, гледах много учудено какво се случва и след като се прибрах в телевизията, когато колегите му попитаха каква е новината и какво ще направиш за наследниците на Джон Атанасов, аз дигнах ръце и казах, то няма новина, появиха се някакви хора, дадаха някакво дарение и оттам нататък какво, нищо друго не стана. И се наложи редактора на новините да седне с много мъка. Той ми дърпаше думите с ченгел от устата, написа ми новината, след което аз очудено погледнах и казах, Оле, то вярно, че беше така. Та няма как да ни ги забравя наследниците на Джон Атанасов. Телевизия започнах да се занимавам преди около 3 години, когато всъщност започнах един 2-месечен стаж в националната телевизия. Там ме обучиха всъщност каква е структурата на една новина, за монтажа, изобщо за целият процес на заснемане и писане на една новина. Конкретно първа новина, която съм написала, не си спомням, понеже стажантите там много често ни изпращаха на анкети. Всъщност нещо, което за първи път се сблъсках в телевизията е колко е трудно да накараш един човек, който си ходи спокойно по улицата, да отговаря на въпроси, които не очаква, че ще му бъдат зададени. Най-неприятното нещо, което съм снимала, беше преди около няколко месеца, когато по телефона ми се обади колежка и ми каза, че самолет от авиобаза Граф Игнатиево е паднал няколко километра до базата. Понеже ставаше въпрос за военен самолет, нямахме никаква информация, нито какво се е случило с пилотите, нито дали има някой пострадал цивилен гражданин. И когато пътувахме всъщност през цялото време, около 30 минути се притеснявах, тъй като и сестра ми работи в базата и не ставаше ясно изобщо за какво става въпрос. Когато отидохме на място, всъщност разбрахме, че пилотите са живи и здрави, нямаше някой пострадал, но това са 30 минути, които ми бяха така най-неприятни. С телевизия започнах да се занимавам много отдавна, още в студентските си години, в телевизионния център в Пловдив. И затова след доста дълго прекъсване все пак при работа в театъра и в радио, отново бях щастлива, когато се върнах да работя в телевизията тук. В далечните години първата новина не си я спомням, която беше. Помня едни големи предавания, които снимахме. Тогава се отразяваше 1300 години от създаването на българската държава и 35 от тях. Така че, а пък първата новина, която направих в тази телевизия, беше свързана с културата. И съм си я запомнила в галерия Жорж Папазов. Разбира се, след толкова години вълнувах се и тогава
защото все пак след едно прекъсване беше отново стъпване пред камера и микрофон. Занимавам се с телевизия от много години. Може би първата ми телевизионна година е 98-ма. Оттам съм минала през още две и тази ми е третата на практика телевизия. Коя е първата новина, която отразих за DCTV? Бях на една пресконференция в РДВР. Аз съм криминален репортер, започнах като криминален репортер за телевизията. След това ходихме да снимаме покритие за тази новина. Доколкото си спомням, един пловдивчанин беше стрелял на една от малките улички около Отец Паисий по минувачи от собствената си кооперация. Спомням си колко много треперех, как се тресеше микрофона в ръцете ми, как се чудих какво да питам и как да си задам въпроса. Беше среща за едно събрание на хора с увреждания. Това ми беше първата новина, така че никога няма да се забравя новината. Оттам нататък имаше много новини, някои си ги спомням, други не толкова, но това е първата новина. Спомням си първото нещо, на което отидох. Първият ми опит да работя в телевизия от началото на месец март, така че съм съвсем пресен. Работил съм в радио достатъчно, но тук нещата са по-различни. Първото интервю, което направихме, беше с един свещеник от Пловдивската митрополия по повод хубавите празници Лазаров ден и Цветница. Здравейте, искаме да ви помолим нещо. Защото съм избягала от работа, моля ви се. Телевизионният канал навършва една годинка на 6 септември. Искаме да ви помолим да ни пожелаете нещо. Ами пожелавам ви да имате повече зрители, повече интересни предавания. Нали си имате, щом имате телевизия, трябва да имате и екип, нали? И повече хора да работят при вас. Гледам новините, гледам ДЦ. Добре се правят, харесваме. Ами след така да бъдат изчерпателни в темите, които коментират. Интересни гости канят, следа ги с интерес предаванията за Пловдив, така че доволен съм, общо взето съм доволен и пожелавам ви да се развият след така в добра насока. Да продължавате все така, нали? Аз не гледам много телевизия, по принцип такива програми. Мога да продължават само хубави неща, нали? Да продължавате до сега както се занимавали, какво се занимават, нали? Успех и все напред. И новини искате да гледате? Образователни, световни, всякакви новини, като по другите медии. Какви предавания? И да има и развлекателни предавания, за всички по-малко. Ами много успехи, много повече хора да ви гледат и това е. Какви новини искате да гледате по Пловдивския канал на телевизия? Положителни, от всякъде положителни, да няма нищо лошо и което да спираме децата да не ни го гледат. Какви предавания? Различни, да има за всички по нещо. Новини свързани за Пловдив, имам предвид за развитието на града, за проекти, които са примерно за изграждане на абсолютно всичко свързано с културата, битието на пловдивчанина, това, което ме интересува. Ако искам да гледам други новини, има други телевизии за тази част. Предавания? Да ви пожелая нататъчни така успехи в развитието на канала и също така и може и да се разнообрази още малко. Повече за интересни места в България, по света, географски предавания, исторически. Това основно ни интересува. Какво пожелаете на екипа на телевизията? Ами, да се развива, това е. Много здраве. Ами пожелавам ви все с такива добри предавания да има. Много сме доволни, страшно много сме доволни от DCC-то. Нали, вашия канал. Все така да са точни, коректни, за напред дълги години да ви бъдем абонати. В Пловдив сте най-добрите. Честита ви рождения ден и ви пожелавам все така
през 100 години напред да вървите все така добре. Професионални, лични, лично щастие, професионални успехи, всичко добро желая на вашите ръководители, на вас също. И вие сте връзка с нас. Ли? Какви новини искате да гледате в Пловдивския канал на телевизия? Искаме да гледаме повече за Пловдивска област. Значи, за Пловдив, дали все пак горе-долу научаваме, дали от преста, но Пловдивска област не знаем в Родопите също какво става тези малки градчета. Нали, дават го като екскурзии, но как живеят хората? Какви са техните проблеми на малки, на възрастни? Живи и здрави на първо място, да нараства работата ви, да ви нарастват и заплатите и така нататък. Много добър канал е и за което много ви благодаря, аз и моето семейство. Успехи, здрави, развитие за бъдеще. Какви новини искате да гледате по нашата телевизия? Повече за Пловдив. Повече и по-обширни. Какви предавания? Повече забавни предавания повече. Да има информационни. Много късмет и само хубави неща. Много сме щастливи, имаме 3 телевизора и сме много доволни от детството.